Още с нощи полицията арестува Моника Йорданова и още един член на избирателната комисия в борованското село Малорад заради скандалния запис от преброяването на бюлетините, в който дописват преференции за хора от общинските листи. Нямаме никакво обяснение. А вие? Ами, какво да ви кажа? И... Снимайте, мъчка. Грешка. Накара ли ви някой? Вие ли сами се... Не искам да коментирам просто. Ма това се води престъпление над писането на бюлетини. Знам. А колко бюлетини успяхте да подправите? Не искам въобще да коментирам нищо. А вие чувствате ли се виновни? Не, какво да се чувствам виновна. Нищо не съм направила да се чувствам виновна. Ма защото всички сте участвали в комисията, затваряли сте, заключвали сте вратата. И се води престъпление. Борислава, Боби, може ли да ви попитаме не. Нещо? И вие сте били член от СИК. Кажете ни, моля ви. От моя страна нередни неща не съм видял. Не сте, така добри. Не сте видяли. Да оставите, защо на клипа, защо на клипа всички са видяли, а вие не сте видяли? Аз съм секретара, който пише протокол. Ако намерите нередност в протокола, тогава ме търсете. Ма вие сте до председателя на СИК. Вие сте до председателя на СИК и сте видяли всичко. Днес предстои делото да бъде докладвано на наблюдаващия прокурор. Предстои привличане в качеството на обвиняеми на две лица за престъпление по член 169. Предстои също задържане за срок до 72 часа и внасяне на искания за вземане на постоянна мярка за неотклонение задържане под стража в районен съд Бяла Слатина. Основанието за искане за задържане под стража е поради опасността двамата извършители да повлияят на останалите свидетели в разследването, както и дръзко и грубо погазване на изборното законодателство, нарушаване на правото на вот на гражданите. Разследването продължава по образуваното досъдебно производство за подправяне на резултати от местните избори. Разпитани са свидетели, членовете на секционната избирателна комисия, застъпниците, които са били вътре, кандидатите за общински съветници, полицейските служители, които са охранявали района. Предстои установяване чрез видеозаписи и на други лица, които са били в помещението, съответно кой е имал право да присъства, кой е отразен в протокола и кой не е. От прокуратурата не поясниха дали в стаята на избирателната комисия е бил един от кандидатите за съветници, който стана известен като Чичо Цено, който е и бивш кмет. Хората от селото обаче са го видели. Но аз бях пред секцията, тогава отвън стоях, беше вътре в секцията. И то се чува много добре гласът му. Дали ще има касиране на изборите не е ясно, а хората настояват всички замесени в манипулирането на местния вод да бъдат наказани. Трябва да бъдат затворени 5 години, не една, от една до 5, 5 години, 10 години да им дадат, за да се прекратят, да престанат вече по този начин да мачкат тези утрудени корици. Хората няма как да излязат да гласуват вече. А мен ме срещат баби от селото и казват, ние защо, мамо, да ходим да гласуваме, след като вътре е важно кой брои, какво се прави в секциите. Предстои прокуратурата да прецени до каква степен са взели участие в престъплението останалите членове на секционната избирателна комисия.